Един ден се разхождах по брега на морето, ей така, без цяло и посока. Реших, че не е лошо да се движа в някаква посока и да имам цел. Например, да намеря съкровище. Следвах интуицията си и тя не ме подведе. Отведе ме на точното място. Открих го. Не знаех какво е преди да разчистя камъните. Ето го. Беше фосил от огромна мида от преди милиони години. Беше невъзможно в такава голяма мида да няма бисер. Реших да проверя и разбих мидата. Там нямаше нищо, освен хиляди малки камъчета. Почувствах се разочарован, когато реших, че вероятно и бисерът се беше вкаменил. Оставаше да нароча едно от камъчетата, че е бисер, и да се прибера с един скъпоценен камък. Но всички камъчета имаха еднакъв шанс да са този бисер. Затова реших, че всичките те са. Напълних ковчежето с хиляди бисери и се прибрах като най-богатия човек на света.